са създадени необходими с кореспонденцията и решение на Министерството на здравеопазването да осигуря амбулаторна диагностика, лечение на пациентите, които не са в болница. И ние сме предложили над 30 COVID зони. В смисъл, преди това бяха COVID зоните на всички тези диагностично-консултативни центрове, които имат собствени регионни, собствена лаборатория и имат договор с здравната каса. Те си работеха, може би, от година, година и нещо. Но не бяха допускани такива, които нямат, например, собствена лаборатория, лабораторията е по договор или рентген е по договор. Говорим за медицински центрове, за малки медицински центрове, които имат тази възможност. А тези медицински центрове имат договори с общо практикуващи лекари във връзка с графика им за неотложността. Графика за неотложността, знаете. Така че сега бяха създадени облекчени условия за сключване на договор с касата на повече медицински центрове. А също така и от днес стартира вече и амбулаторното лечение за сметка на здравната каса, знаете, на пациенти, които са с доказан COVID. Това са пациенти, които се лекуват точно в такива COVID зони. Сега не всички от тези, които са посочени и са предложени на министъра за COVID зони в Бургас, не са сключили договор, защото това е въпрос и на тяхно желание да сключи договор с здравната каса. Колко им е икономически целесообразно или изгодно, те си вземат решение, но така или иначе условията, които са създадени, са облегчени да сключат договор с здравната каса и да бъдат извън болничния буфер точно на тези амбулаторни пациенти. Защото хората, съгласете се, че когато са вкъщи и когато искат да си отговорят на два основни въпроса, аз дали съм положителен или не, те се обръщат към лекар. И втория въпрос е, ако съм положителен, аз за болница ли съм или не. Това са двата въпроса. И всъщност с такива надежди са натварени и така наречените COVID зони да отговорят на тези два въпроса на хората, а не да тварят болниците. А тестовете там не се правят или след това че са готови тестове? Не, на място се правят тестове. И ако някой естествено се окаже, че е COVID положителен с бърз антигенен тест, му се взема и за PCR. Знаете, че това не е задължително условие, даже от април месец тази година касата дори признава верификацията на заболяването, т.е. заплащане на болницата, ако те имат само антигенен бърз тест. А до април месец, поне такива са правилата на касата, трябваше да имат PCR.